Един от големите проблеми в житните растения е това, че те се пръскат с Roundup един месец преди жътва, защото знаем, че в природата математиката не работи, т.е. класовете озряват по различно време. И имаме в един момент и зелени класове, и озрели класове. Ако ожънем така, докато са смесени и зрели и неозрели, какво ще се получи? Половината ще трябва да ги изхвърлим, защото са неозрели. Ако изчакаме да озреят всички, тия, които вече са озрели, за един месец ще се отворят и житото ще се разсипе и комбайна няма да може да го прибере, нали така? И тогава един месец преди жетвата минава самолета с Roundup и напръсква, което спира развитието на тези, които вече са озрели и се остава зрънцето вътре.